ти погледна ли? Филм. Здравейте! Не стана. Много е трудно. Какво правиш, бе? Здравейте, аз съм Пет Конданов, основател на Инфилмит. То много яко стоиш пред камерата. Занимавам се от 8 години с музикални видеа, включително и реклами. Намерих много проблеми. Цялата идея за Инфилмит е платформа за артисти. Книга за артисти, в която да има абсолютно всички артисти. Това е целта. Просто да влезеш в една платформа и да откриеш всички тези хора. Искам ти цялата сграда! A few moments later. Исках да кажа, има много талантливи българи, много хора не ги знаят. Това ми беше една от основните идеи да създам Инфилмит, за да може хора като тях или да ги забележат, или да им дадат някакъв шанс. Много се надявам тази платформа да е полезна на артисти като мен, да намерите своят път, да се мотивираме заедно и да твориме заедно. Благодаря ви и до скоро!